Как да убедиш скептичен бизнес партньор в идеята си? Понякога се случва бизнес партньорите ни да са по-консервативни относно нашите идеи, планове за развитие на бизнеса ни или предстоящи инвестиции. И няколко пъти сте пробвали ентусиазирано да изказвате вашата идея, мечта или проект, но вашият бизнес партньор отговаря с не сега, не му е времето, рисковано е, нямаме време, нямаме ресурс, трябва ли да се занимаваме с още нещо или с една дума ви отказва. Казва не. Какво можеш да направиш? Преди да ви кажа какво можете да направите, така че да убедите скептичния си партньор в вашата идея, какво се случва преди това да видим. Когато няколко пъти ви се отказва идеята, много често този, който има идеи за развитие, основател е на такива, иска да се подобрява нещата или да започва нещо ново, започва да се страхува да предлага своите идеи. В резултат на това започва едно скрито несъгласие в него да се поражда и това се отразява, разбира се, на отношенията, на бизнеса също и поражда напрежение. Понеже другият по някакъв начин усеща тези неизказани несъгласия и също е възможно и в него да се породят такива, заради това, че човек отсреща супер ентусиазирано иска да прави промени или пък супер ентусиазирано иска да започне нещо ново в същата конфигурация с същия бизнес партньор. Така че, за да избегнете тези прикрити несъгласия и напрежения помежду си, които несъмнено ще възникнат, ако няколко пъти не постигнете съгласие относно вашите идеи и желания да започнете нещо, може да направите следните неща. Първото и най-важното е да не забравяте, че хората са различни. Това, че ти си ентусиазиран относно нови бизнес възможности, не означава, че твоят бизнес партньор е също толкова ентусиазиран, колкото си ти. Това, че ти виждаш много добре как биха могли да се случат нещата и че, да речем, инвестициите, които мислиш да направиш, не предполагат някакъв риск, не означава, че твоят бизнес партньор не вижда риск в абсолютно всичко. Просто, като първо нещо, което да ти помогне, не забравяй наистина, че хората са абсолютно различни. И не всеки има твоят ентусиазъм или нюх за предприемачество. Някои са по-консервативни, а други са направо страхливи. И не всеки обича да предприема рисковани действия. Дори да не е рисковано, на някой може да им изглежда рисковано, защото човек е абсолютно различен и има абсолютно различен ум. Второто нещо, което е хубаво да направиш, е да не предлагаш своята идея толкова ентусиазирано, колкото усещаш. Тоест, не отивай пред твой бизнес партньор и с целия ентусиазъм като едно дете да казваш колко хубаво би било да направите еди какво си. Или да започнете еди какъв си бизнес, или да направите някаква инвестиция с най-големия си ентусиазъм на света. Защо? Защото ако той наистина не е в такова настроение, в което и той по принцип да е ентусиаст, то тогава ти си много далече от неговия начин на разбиране на живота, нещата и твоята комуникация просто не достига до него. Така че задръж твой ентусиазъм вътре в себе си и просто комуникирай на подходящата вълна твоето съобщение или идея. И ако човека е консервативен, бъди в своето изразяване и ти също консервативен, като абсолютно логично представиш бизнес идеята си. Не толкова емоционално, а по-скоро логично, като за човек, който разглежда бизнес план и трябва да прецени. Изкарай всички логични аргументи, всички плюсове и минуси, така че да може човека наистина да разбере и по този начин по-лесно да приеме и да изслуша твоята идея. Така ще се доближиш повече до него, особено ако той не е ентусиазиран по принцип. Ако обаче човекът е прекалено дори страхлив, не говорим тук дори за консерватизъм, говорим за страх. Ако човекът е много страхлив, тогава това, което би ти помогнало, е да изтъкнеш какви загуби бихте претърпяли, ако не предприемете това действие, което ти искаш да направиш, или тази идея, или тази инвестиция. Надявам се това видео да ти е било интересно и ако наистина е било такова, както и полезно, можеш да се абонираш за нашия канал или да ми пишеш. Ще се радвам да прочета коментарите ти. До скоро!